Терна магистрала, едва след полунощ, към тебе ти шофирам. Решил съм точката да сложа, накрая между мен и теб, живота си да сложа вред. Сили нямам да го кажа, но е време, знам. Момичето мое, че мое било е, но вече не. Покана. Каним ви най-тържествено на сватбеното тържество на Ася и Ивелин. Ще се извърши на 20 юни 2026 година. Тържеството ще се състои в ресторант Камиона, село Лесово. В 18 часа. Заповядайте, за да го отпразнуваме заедно. Тежи ми, че мечтите си пред мен избра. Сили нямам да